След като на заседание е продължило до 4 сутринта, правната комисия окончателно одобри промените в изборния кодекс, 2 дни подред парламентът не може да събере кворум, за да започне разглеждането им. В същото време пред ВСС се проведе поредния протест с искане Борислав Сарафов да се оттегли като изпълняващ функциите главен прокурор. Тук е бившият правосъден министър Надежда Йорданова от Да, България. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че сте тук. Сега, да започнем с политическата новина. Президентът най-вероятно ще се яви на следващите парламентарни избори. Това редуцира ли вашите амбиции да получите 121 депутати на следващите избори? Румен Радев слиза на политическия, на партийния терен, след като ние с гражданите, след стотици хиляди души, които протестираха, свалихме управляващите. Неговото слизане на партийната арена по никакъв начин не променя нашите приоритети, нашата цел да се реализират политическите искания на стотиците хиляди протестиращи. А именно те да живеят в свободна, справедлива, богата, подредена България. В България, където никой не краде от труда им. Виждате ли някакъв парадокс в това, че всъщност протестите именно укрилиха решението, може би, на Румен Радев да се яви на тази политическа сцена и да застраши количеството на депутати, които вие смятахте, че ще имате в следващия парламент, за да постигнете вашите политически цели? Нашите амбиции, нашите цели, нашата посока остава непроменена. Ние сме за силна България в силна Европа и такава, която няма завладяна държава. Ние сме за разграждането на модела. Така че нашата задача в момента е да убедим всеки един български гражданин да не подкрепи. Какви са амбициите на Румен Радев са въпроси, на които той трябва да отговаря. Да, така е. Очакваме да започне и да коментира, разбира се, по идеята си за нов политически проект. Отчитайки обаче позициите, които е заемал през последните 9 години. Виждате ли в него възможност да смените управленския модел, така както си бяхте поставили за цел, но не се получи, както с правителството на Кирил Петков, така и в сглобката? Нашата амбиция е да получим максимално много подкрепа, като в едно политическо състезание ние се състезаваме за златния медал. Т.е. за първо място да получим такава сила, че да налагаме ние да налагаме политическия дневен ред и да търсим реализиране на нашите политически решения. От гледна точка на това с кого ще разговаряме или който иска да разговаря с нас, трябва да отговори на двата политически репера. Обединена, силна България в силна Европа и против завладяната държава. Така че това са двата репера. Много хубави репери. Аз не знам някой, който да се обяви срещу това. България да бъде силна държава в Европа и срещу завладяната държава. Тук всъщност... Срещу завладяната държава дори протестираха от Алианса за права и свободи. Тук въпросът не е в политическите декларации или в популистските твърдения. Тук става въпрос за конкретни политически действия, конкретни политически предложения. Ние много ясно стоим там, където казахме, с конкретни законопроекти, с конкретни гласувания, с конкретни действия. Вдъхва ли ви доверие антикорупционната линия, която налага Румен Радев и с речта си и при излизането си от президентството? Че може да намерите партньорство, разбирателство. Да, както казах, ние с плакатни лозунги не можем да се преборим с корупцията, нито да решим проблема с завладяната държава. Необходими са конкретни действия, конкретни инициативи. Радев все още не е показал такива. И нека да припомним, съгласете се, че трябва с внимание да следим действията му, защото тогава, когато избираха Гешев, той имаше реална алтернатива за действие, която не избра да действа, а подписа указа за неговото назначаване като главен прокурор. Така че решителността, готовността на Радев е нещо, което ние ще следим с завишено внимание. Един от цитат от неговата реч: кабинетът на сглобката окончателно заличи разликата между корупционери и борци с корупцията. Подобна оценка би ли помогнала на сътрудничество между ППДБ и проект на Румен Радев? Тук аз не съм в качеството си на политически анализатор, нито пък мога да бъда политическа врачка. Отново важни са действията. Важно е как конкретно ще се определи Радев. Така че въпросите са към него. Нашите действия с конкретните предложения, включително, ако щете, закона за изменение и допълнение на закона за ЗСВ,
как да се избира Висш съдебен съвет, какви да са гаранциите за политическа неутралност на хората, които управляват съдебната власт. Един цитат от интервю пред обществената телевизия днес на вашия партньор в Демократична България, Атанас Атанасов. Няма никакви условия нашата коалиция да се сътрудничи с Румен Радев. Такова ли е мнението и в Да, България? Няма никакви условия нашата коалиция да се сътрудничи с Румен Радев. Скептицизмът сред нас е напълно разбираем. Нека да припомним, че Румен Радев атакува влизането в еврозоната. Румен Радев заяви позиции за приключването на войната в Украйна, които ние считаме, че са неприемливи с оглед интересите на България и с оглед установяването на справедлив и траен мир. Същевременно Румен Радев атакува измененията в Закона за защита на конкуренцията, като противоречащи на Конституцията на Република България. Нещо, което ние защитавахме от парламентарната трибуна. Така че скептицизмът от наша страна е последователен с оглед позициите, които сме приемали. Другите въпроси са към самия Радев. Да. Казахте позициите за еврото, казахте и за войната в Украйна. Тези аргументи ли ще натежат в крайното решение дали да си сътрудничите или тази борба с корупцията, която и той използва като платформа? Кое от двете ще натежи в оценката ви към него? Ще се върна към началото на нашия разговор. Нашата позиция, даже ние сме скучно предвидими, е ясна. Който иска да разговаря с Продължаваме промяната Демократична България, трябва да се определи по двата репера. Проевропейско бъдеще на България, в силна Европа и втория репер срещу разграждане на завладяната държава. Тук няма или. Има и. И пак да се върна в началото на нашия разговор. Без така популистки, плакатни призиви, а с конкретни политически действия и предложения. Новият президент Илияна Йотова ще назначи новия служебен министър-председател. Знаете ли, тъй като Андрей Гюров произхожда от средите на вашия партньор от Продължаваме промяната, дали са водени разговори с него? Първи въпрос. И втори, ваши представители ще участват ли в служебния кабинет, ако той е премиер? Аз не съм се чувала с Гюров от много месеци. Не ми е известно с него да са водени каквито и да е било разговори. Аз очаквам каквито и да е било разговори между президента Йотова и потенциалните служебни премиери да бъдат публични. Ние не случайно сме настоявали процедурата за консултациите по съставяне на служебния кабинет да бъде публична, така както се предвижда в Конституцията на България. От гледна точка на състава на служебния кабинет и самата фигура на премиера, той трябва да бъде направен така, че да гарантира изпълнение на основната му функция. Честни и свободни избори, да нямаме фиаското, което беше при предходните парламентарни избори, които приключиха с обявяване на незаконосъобразност избора на 16 народни представители, безпрецедентно. Смятате ли, че ако не е Андрей Гюров, изборите ще бъдат нечестни? Тук пак отново заявявам много ясно, зависи как премиера ще структурира работата си, кой ще бъде вътрешния министър, кой ще бъде министъра на електронното управление. Зависи от това как тези хора професионално, независимо с гръбнак, ще успеят да изпълнят своите професионални задължения. Да, България възприема ли Бойко Рашков като министър на вътрешните работи, който да гарантира честност на вота? Или по-добрия вариант от ваша гледна точка би бил Иван Демерджиев. Защо ги казвам тези двамата? Защото и двамата обявиха, че биха се съгласили да поемат нов мандат като служебни министри на вътрешните работи. Състава на служебния кабинет е въпрос на служебния премиер и на президента Йотова. И Рашков, и Демерджиев са показали като служебни министри на вътрешните работи, че прилагат закона професионално, независимо, настойчиво и правят всичко възможно за реализиране на честните избори. Но това не е в правомощията на политическа партия Да, България или пък в коалицията да посочва единия или другия. Така е, но и двамата, казвате, са се справили добре. Самия факт, че след като те са участвали в организирането и провеждането на избори
не е имало сезиране на Конституционния съд, което да е довело до констатирането на такива нарушения, касирането на 16 мандата, включването в парламента на цяла нова парламентарна група означава, че те са изпълнили своите професионални задължения, МВР под тяхно ръководство, така участвало в организирането на изборите, че не е имало такива драстични нарушения. Добре, сега за изборното законодателство. Втори ден аз казах, че парламента не може да събере кворум. Преди време вашите партньори от Продължаваме промяната също са внесли законопроект за сканиращи машини. Защо сега това е проблем? В 12 без една минута да се променят драстично изборните правила е абсолютно вероломство спрямо българските граждани, нарушава всички стандарти. Аз настоявам управляващите по никакъв начин да не се оправдават за законодателните предложения на колегите от Продължаваме промяната. Те много ясно заявиха две неща. На първо място, техните предложения са внесени преди една година. Тоест, и то при хоризонт за първи предстоящи избори, президентските избори. Възможност, време за тестване и въобще нормално прилагане на тази технология. Освен това, те много ясно посочиха, че в хода на обществените обсъждания, допълнителни проучвания, в тях самите са възникнали съмнения доколко тази технология е адекватна за българските условия. А начина, по който доскорошните управляващи, които бяха свалени от протестиращите на площада, правят това, махайки всякакви гаранции, ограничавайки изборните права, са абсолютно скандални. Те какво предлагат? Да сменят настоящите машини за гласуване с машини-броячки, които са изработени от същия доставчик, в същия завод, използват софтуер със същия код, като досегашните машини и също използват флашки. Така че положението се дни за да стана, но същевременно, ако можем, могат да предизвикат абсолютен изборен хаос. Втория печат, ако не бъдат въведени сканиращите, ще отпадне ли или остава? Ако не бъдат въведени сканиращите устройства, остава досегашния ред за гласуване. Т.е. остава двата печата на хартиените бюлетини, остава възможността за гласуване с машина. Единственият проблем е, че за съжаление не се възстановява машинния протокол. Да, сега на финала, тъй като имаме минута и половина до края на разговора, пък е много важно, тъй като се проведе този протест с плюшени зайчета. Смятате ли, че това ще накара Борислав Сарафов да се оттегли? И ако една година не са стигнали силите на парламентарно мнозинство или конституционно мнозинство, 160 гласа, каква е гаранцията, че след изборите това нещо ще се случи? Че ще изберете нов Висш съдебен съвет и къде виждате 160 гласа? Това е много важно също. Сарафов незабавно трябва да освободи кабинета на главния прокурор, защото незаконно го заема повече от половин година. Куклите на конци и плюшените зайчета, които представляват Висшия съдебен съвет, трябва да проявят гръбнак и да приложат закона такъв какъвто е. Действително, първа задача или една от основните задачи на 52-я кабинет е да се избере нов Висш съдебен съвет. Ние настояваме това да бъде по правила, които да гарантират политическата неутралност и високия професионализъм на тези хора. Да, нужни са 160 гласа. Това мнозинство е предвидено откакто е въведен Висшия съдебен съвет. От Конституцията, така да? Да, в Конституцията. Тук ние отново сме на същите позиции, които сме от много народни събрания назад. Трябва да бъде избран Висш съдебен съвет без квота на Пеевски, защото виждаме, че именно въздействието, влиянието на Пеевски върху различни членове прави завладяването на съдебната власт възможно. Само кратък отговор. Заедно с Радев и ГЕРБ бихте ли избрали нов Висш съдебен съвет? Въпросът е към тях, защото ние казваме... Вие ще участвате ли, ако тези две формации се разберат? Ние ще участваме в избор на Висш съдебен съвет, който отговаря на условията, които ние считаме за важни за избор на политически неутрален и професионален Висш съдебен съвет. Така че по-скоро въпросът е към... Ако вие не участвате, други могат да запълнят до 160, нали разбирате? Тяхната воля е да изберат политически зависим
Висш съдебен съвет, нека да излязат и да го кажат на българските граждани. Последен отговор, моля, за бърза реакция. Следващата седмица ще бъде внесена ратификацията. Дали и как ще бъде гласувано, ако се ратифицира? Ако след изборите ППДБ участва в управлението, ще извадите ли страната от този борд на мира? Това е предварителен въпрос. Ние към настоящия момент работим по процедурата да се сезира Конституционния съд, който предварително да се произнесе дали подписаната харта за борд на мира отговаря на Конституцията. Нека първо да бъдат изпълнени всички конституционни процедури и ако въобще се стигне до влизане в сила на тази харта, ще отговорим. Но ние считаме, че така подписания документ не отговаря на Конституцията на Република България. И има много стъпки, които да бъдат изпълнени, така че да се гарантира тя въобще да не влезе в сила. Това е новина, между другото. Кога сте го внесли в Конституционния съд? Не, работим. Работите? Да, работим. Следващата седмица как ще гласуват? Ако се стигне до гласуване в зала, няма да го подкрепим. Ние считаме, че противоречи на Конституцията на Република България, не защитава националния интерес, прави пробив във възможността Европа да организира общ отговор. Благодаря. Надежда Йорданова, бивш министър на правосъдието и представител на Да, България. Ние продължаваме нататък.